приятели, както виждате, днес сме навън в днешното видео и ще ви разведа. И чакайте, че нещо не мога да си напомня маската. И днес ще ви разведа из офиса на майка ми. Даже... да, и моля ви, някой да ми каже как мога да оставям линкове долу в описанието. Защото аз не знам. И тя работи в онлайн магазина. Не знам дали има сайт, но се намира в Военна рампа. Омония се казва магазина. И евентуално може да се идва да се пазарува от тук мебели. Така че, айде да тръгваме. Тук има едно дълго коридорче, в които са всички офиси. Така. Тук има огромен плац, на който не... аз съм с камера. В момента не ми заслепява това. С телефон някой път ми заслепява и аз там цялата бяла. Така, ето тук има една рампичка, по която аз се спускам с моите ролери. Така, тук строят нещо си е там. Има мега много дървета. Аз в момента хода. Така. Тук има едни изоставени джипове, които с един мой приятел сме ги отваряли. Може евентуално сега в днешното видео да отворим някоя. Така, хора, продължаваме да се... Има някакъв човек е там, къде се... Не, вие не мога го вижда. Така. Те са запазени, помежду другото. Не знам дали се вижда вътре. Не знам със сигурност. Така. Вижда се как снимам. Мале хора, вижте грамадното растение. Чакайте да го взема. Вижте от това колкото ми е мега грамадно. Йо! Ме шега. Нещо лепко. Няма се разправя. Тук има само тръни, бе, хора. Така. Тези коли сме ги отваряли. Мега топло е. Чакайте, сега ще заобиколиме. Така. Ето ги всички коли. Първо, елате да разгледаме банкоматите. Елате сега. Тук е... Има човек с кола, мина току-що някакъв бус. Вижте колко е тревистото. Аз не мисля да хода повече натам, но тук има някакви банкомати, които са стари. И има едни мега яки растения, които аз много ви харесвам. Добре, да се отправим към колите. На това съм успокоен колите. Колко пари има, ле, обарих се. Много е зле положението вътре. Така, тук са другите коли. Има нещо си закачено на седалката. Е там. Не. Е там. Виждате ли го? Не! Що не мога да го... Хора, бъркам се в момента. Да. Точно е. Сега къде ми е пръща. Едва го центрирам. Винаги ми се случва така. Много мраза. Ето вижте горе в една кола. Това е задния багажник. Сега ще се пробвам да влезна и в тая. Чакайте да видим дали. Няма хора. Тая е заключена, бе. Тая има фарове, чакайте. Имаше... Те без фаровете ще почука. Чакайте, че има оса. Гони ме! Чакайте. Хора, осата ме още ме гони. Осата ме гони, чакайте. Май ме ожили, хора. Мале, да. По ръката. Много боли. Аз я ударих. И във времето, в което я ударих, сега ще ви го покажа. Вижте. Ето пръст колко ми се поду. Вижте колко е подута тук отстрани. Тя точно е тук ме ожили. Точно е тук мега много боли. Вижте го колко се подуе тук.
Това също, защото аз бях така. Тя някъде между тях и може би ми вижте колко са големи. Спрямо от другите, колко е тъничък. Всъщност той е леко подут. Мале, цялата ръка ми се много боли. Аз отидох там до офиса да си сложа лед, че много боли, хора. Не си правете шеги с усите и не гледайте да ги бутате както мен. Да се отправим да пробваме да отворим някоя количка. Така, чакайте, Не, то няма. Ето му връх косата ми. Няма да пипам повече. Чакайте сега. Отворих. Вижте го. Обаче е мега топло вътре. Вижте, че вътре има свалени... Чакайте, това не се вижда. Вътре има свалени седалки. Тези седалки сме ги свалили аз и един мой приятел. Това, за който ви разказах. Така. Искам да ви покажа само колко много коли има тук на спирали, които не работят. Но има такива, които не са щупени, също не работят. Може би имат нещо щупено в двигателя, но реално са ги заключили поради не знам каква причина, може би вътре има още документи. Въпреки, че в една от колите бяхме открили документи и върнахме. Не бяха документи, беше някаква книжка. Хора, там има някаква много странна женичка. Виждате ли къде си заклюва? Не. Но че тя постоянно се поглежда към мен и аз. Не. Така, сега минаваме тук при колите. Чакайте, че вероятно има нещо против да аз снимам. Така. Ето вижте колички коли. Хора, ще се опитам... Чакайте малко. Ще се опитам да я покажа. Ама не пък тя... Не. Да си замина. Няма. Не става така. Ето вижте колко коли има. Аз вече ви показах. Сега минава... Чакайте. Усата, тъпата уса, враг мой. Чакайте. Усата! Ето я жената. Чакайте. Вижте, реално колко е бързо. Видяхте ли? Сега се видя. Перфектно. Добре, не има против да снимам, така че повече няма да ви показвам. Реално ето ги офисите. Вижте колко са Така, да преминем към другата част. Има някаква тръбичка. Чакайте, че отгоре ми изписва YouTube. Вижте, извинявам се, ама тук ми беше леко протрита и аз я залепих. Вижте, чакайте. Много е. Така. Ето вижте, това са борчетата посадени. Тук има една къщичка малка, тя е за бранчета. Тук там също има една. Една от двете беше те са по-щи по принцип, но има една дупка отгоре, отстрани квадратна на ъгълчето. И там влизат връбчета по някакъв път. И аз им дам да ядат. Ето. Вижте. Сега ще ви покажа. Чакайте малко. Има клиенти в момента. Ето. Омония. Малко набързо ще трябва да прочета. Тук има машина за кафе. Има кафе еспресо, има дълго кафе, има еспресо с мляко, капучино и с еспресо. Мокачино? Някой, ако е чувал за това, моля ви, пишете ми в коментарите дали сте чували за кафе мокачино. Кафе с шоколад, мляко с еспресо. Пак, втори път. Не, гледайте сега. Тук пише мляко с еспресо, на другото пише еспресо с мляко. Просто са разменени. Много тъпо.
тук пише топло мляко и най-отдолу пише шоколад. От другата страна пише Нескафе, капучино с Нескафе, Нескафе 3 в 1, Айриш капучино. Това също не съм го чувала, пишете пак, ако сте го чували. Има някакъв много странен паяк, сега ще ви покажа след малко. Мляко в шоколад и топъл двоен шоколад и чай. Хора, вижте, тук, виждате ли го къде е това? Това нещо е някакъв тумбест грозен паяк. Не, няма да го кипна. Вижте, реално тук ви идва чашата и така. Кенсо е марката на машините. Аз познавам човека така. Сега ще ви разведа. О, хора! Вижте какво намерих! О, да бе. Моля, последвайте Иви Тодорова -15. Хора, вижте, ето тук го пише. Има и някаква друга. Надявам се да видиш моите бележки, Иви Тодорова. Харесвам YouTube канала ти. Някой фен ми го написа. Вероятно тук имам фенове. О, хора! Тук има само 3 деца. Те са в по-горните. И ми ще ги питам. Но понеже не може няма да ги снимам, няма да е окей и аз няма да ви ги показвам. Така, вижте колко голям плац има. Сега ще ви разведа вътре. Тук има едни плочи, но имат клиент в момента. Това няма да става повече на въпрос след ги плочите. Чакайте, че чакайте посъка. Тук има телефон и там имате и телефон бушки, да се бъркам. Плочи някакви. Сега ще ви покажа туалетната. Хора, ще си седна тук. Да ви кажа... Чакайте. Така, хора, чао от мен. Това беше за днес. Реално... Тук... Чакайте да не показвам една жена. Така, хора, не знам дали се чувам, но ви казвам чао, харесайте видеото и се абонирайте за канала. И може би днес ще излезне и влогче от Lidl, как пазарувам в Lidl. По-късно обаче ще бъде. И това е. Мисля, тук ще мина на клетка. Аз може би ще се тръгваме скоро. И не съм сигурна дали ще излезне влогчето от Lidl, защото не знам дали ще ходим до Lidl. Така че, чао, харесайте и се абонирайте за канала. Чао от мен!